И така продължаваме с следващата тема. С изключително удоволствие ви представям като гост един експерт от Държавна агенция по електронно управление. Това е Рени Борисов, която се съгласи да участва на едно събитие, което обикновено нямаме гости от правителствения сектор, но също така и тя спомена, че по принцип по-рядко се случва експертите от държавните агенции пък да участват на подобни събития. Така че това е една уникална възможност и за двете страни. От една страна, защото Държавната агенция по електронно управление именно би следвало да създаде условията и да провежда това, което пък ние, експертите от света на информационните технологии, разбираме и оценяваме. Така че каня всички, които се интересуват от темата за отворените данни, за отворените данни в government сектора и общинския също така, естествено, да заповядат, да слушат това представане, което ще ни разкаже за възможностите, предизвикателствата и, надявам се, ще се породи и една дискусия, в която да подобрим разбирането си за достъпа до данни и процеса на отварянето на данни, които и в повече случаи са създадени с пари на данъкоплатци. Тук не говорим абстрактно за някаква така обща картина в световен мащаб, а конкретно за ситуацията в България. Така че, Рени, давам ти думата и благодаря още веднъж, че се съгласи да участваш. Благодаря, Жоро. Благодаря на всички за това, че в този час, това прекрасно време, даже бих казала леко топло, сте тук с мен. Надявам се да можем накрая да обменим малко повече информация, да получи една обратна връзка, която е безценна за нас от правителствения сектор. Бих казала, че това наистина е една прекрасна възможност и вие ще чуете какво правим ние от една страна, а пък ние ще чуем това, от което имате вие необходимост, като граждани и като специалисти в темите, с които се занимавате. Нека да започнем с бърз преглед, няма да се занимавам с много подробности, просто една обща глобална картинка. Все пак, тъй като събитието е свързано с отворен код, дотолкова, доколкото имам определени познания, ще споделя с вас какво правим в държавата по темата, като не очаквайте много изчерпателна информация, тъй като това е извън сферата ми на компетентност, но все пак смятам, че като единствен представител от правителствения сектор, би следвало да спусна онази част от информацията, която ми е известна. След което, разбира се, ще продължим с отворените данни, където и моята сила. Експерт съм от около 10 години в тази материя и бих казала, че съм един от ключовите експерти в областта. Следователно, ако проявите интерес за работа с тази материя, на разположение сме, контактите са публикувани на портала за отворени данни. Накрая, разбира се, съм оставила на презентацията допълнителна информация, имейл и прочие. Ще разгледаме все пак политиката и практическите аспекти. Важно е да се знае какво точно правим. И също така, това заради което сме тук, да видите какви възможности има, какви бариери имаме. И накрая, много разчитам на това, една дискусия да проведем с една обратна връзка. Разбира се, добре дошло е всяко едно мнение, особено когато то е градивно и може да се използва по такъв начин, че да доведе до един по-добър резултат в бъдеще и една по-добра работа от наша страна. Прехвърляме набързо. Какво бих могла да ви кажа? По отношение на данните. Къде е тяхното място? Все пак всички знаем, че в основата на всичко трябва да започнем с основния ресурс. И те са основно базово ниво, върху което надграждаме, включително и всички тези системи, които имаме после, като бизнес процеси и прочие, те трябва да стъпят на базова информация. И точно тук е нашето място, от гледна точка на Държавна агенция електронно управление, да се погрижим за оперативната съвместимост, за стандартите, за отварянето на данните, защото всички знаем, че когато става дума за правителствена информация и особено за данни, които са собственост на отделни организации, понякога е изключително трудно да убедим колегите си, че тази информация наистина е създадена със средства на данъкоплатците и би трябвало да се предостави безплатно, свободно, публично на една централизирана платформа. И всъщност това е нашата основна роля през цялото време. Комуникираме регулярно с централна, с местна власт, с различни институции. Разбира се, опитваме се да правим регулярна среща и комуникации с различните заинтересовани страни, в това число неправителствен сектор, бизнес сектор. Тази част, разбира се, все още ни е най-трудна. Мисля, че точно това е и мястото,
на което можем да потърсим допълнително желаещи, които могат да влезнат в нас в комуникация и да направим една неформална платформа, форум, от всеки един, който желае да участва в този процес. Това, което мога да кажа по отношение на отворения код, всъщност организацията, която е отговорна за тази дейност, се намира в Министерския съвет, администрация на Министерския съвет, и това е дирекция Модернизация на администрацията, доколкото успях да направя проучване. Разбира се, има частица функции, които са в ресора на Държавна агенция електронно управление, чието служител съм аз, и те са свързани по отношение на инфраструктурата. И то най-вече порталът за разработчици и хранилището за изходен код. Там има определени правила, също така доста голямо старание се полага по отношение на това, че след 2016 година, във връзка с определени промени, които се направиха в Закона за електронно управление, член 58А и наредбата за общите изисквания, информационните системи, регистрите и електронно-административните услуги да предоставят изходния си код в едно публично хранилище, като, разбира се, има допълнително библиотеки, обща информация на портала за разработчици. Това, което мога да кажа към момента, вярно е, че все още не всичките ни проекти, в смисъл проектите на държавата, когато казвам всичките ни проекти, имат публикуван отворен код там. Също така имаме и известни затруднения от гледна точка на това да кажем до каква степен този код наистина е най-добрия, достоверен, и реално не можем да направим пълна проверка. За сега това, което сме се съсредоточили все пак да направим, е в края на всяко едно задание и след разработката на всяка една система или регистър, да бъде установено, че изходният ход е публикуван на съответното място. И това е една отправна точка. Впоследствие, ако имате интерес, можем да подискутираме защо това е така. Какви точно са затрудненията в проверката на кода, но аз смятам, че точно вие сте експерти в подобна област или поне сте специалисти, които се занимават с тази тема и знаете много добре кои са трудностите при проверката на точно такива видове кодове. И реално това, което би било най-добре и каквато беше първоначалната идея, е вече веднъж създаден един проект да може да се използват определени модули от него и по този начин да не се налага всеки път да се започва при една система от началото. Още повече, че ще се избегнат определени заплахи, когато вече използваме модули, които са познати. И така, това е основата, която мога да ви предоставя като информация по тази тема. Разбира се, през мен преминава и допълнително от Европейска комисия, от различни, да кажем, консорциуми, които са международни, информация за това, какви инициативи към момента текат по отношение на отворен код. Просто това, което се забелязва като цяло е в мига, в който се появи думата open от някъде, се решава, че трябва да получа информация и аз като експерт, който работи в темата отворени данни. Разбира се, двете неща имат огромна разлика и пак казвам, експертизата ми не е задълбочена, но мога да споделя какви са конкурсите към момента, които са текат, какви са проектите и така нататък. Разбира се, това може да се случи допълнително по имейл, тъй като я самата трябва да направя тази справка, за да мога да я предоставя на заинтересованите. И така, това, което мога да ви кажа за отворения код. Политиката, разбрахме, имаме две ведомства за момента, които по един или по друг начин са ангажирани. Имаме портала за разработчици и хранилищата. Какви са тези възможности, които могат да се предоставят? Ами да се използват, всъщност, частично готови кодове, които могат да се внедряват в следващите системи и по този начин да се спестят време, средства и съответно да се избегнат част от заплахите. Какви са обаче основните предизвикателства? Ами, много често всичко се започва от начало. Защо? Ами, мисля, че и това не е нещо, което да е тайна. Всеки би искал да вложи повече средства в разработката, за да може все пак по този начин и да получи по-голяма стойност за труда си. Също така, това, което казах за инициативите, бихте могли да получите информация, ако желаете нещо допълнително. Порталът за разработчици за тези от вас, които не са го забелязвали към момента, тъй като не им се е налагало да работят с отворен код. И самото хранилище. От една страна, това е едната част с мястото, където се въвежда информацията, от другата страна е справочната, т.е. копието на това хранилище.
По отношение на политиката и практическите дейности, които извършва DAEL в частта отворени данни. Това всъщност е любимата ми част, тъй като мога да кажа, че съм достатъчно запозната в детайли с всяка една дейност, която се изпълнява в тази посока. И мога да изкажа определено становище и съответно да бъда по-полезна, ако имате въпроси. Първото, с което ще започнем, естествено, когато говорим за политика, имаме една стратегическа рамка, т.е. стратегически документи, с които трябва да се съобразим. И откакто сме член на Европейския съюз, не можем да пренебрегнем факта, че има европейски документи, предимно директиви, предимно стратегии, с които трябва да се съобразим. Също така различни регламенти, които касаят целият този процес. Разбира се, по подобен начин ние хармонизираме законодателството, като имаме стратегии на национално ниво. В случая с отворените данни, от една страна имаме Европейската стратегия за данни като основен документ през 2020 година. Той беше така първият опит на комисията да подходи централизирано, тъй като до този момент всеки един департамент, комисия и всъщност консорциумите, които се изпълняваха дейностите на парче и нямаше необходимата координация помежду им. Следователно, с този документ се направи първия и опит да се погледне малко по-централизирано и общо на цялата тази политика. Впоследствие към момента се работи по отношение на акт за управление на данни. Това е един от най-новите документи. Какво е новото там? Ще бъде създаден един орган, който ще има определени функции и правомощия. И допълнително в този акт, едно от нещата, които е ключово, е, че ще се предоставят допълнително данни, които са извън публичния сектор, по-скоро ще касаят собственост на трети страни и ще се предоставят така безвъзмездно, безплатно, по желание на тези трети страни. Което също е много интересен процес, защото тук вече засягаме данни, които касаят частен сектор и неправителствени организации. Впоследствие на национално ниво имаме две стратегии. Това са за развитие на електронното управление и стратегията, която е за развитие на държавната администрация. По отношение на нормативната рамка, т.е. законодателството, това, което имаме като водещ документ, е директивата за повторно използване на информацията в обществения сектор. Това е ключов документ. Ще ви покажа как се е развил във времето и по какъв начин е въведен в страната, защото това е и документа, който впоследствие ние следва да изпълним. Тези законодателни инициативи и документи са въведени в Закона за електронно управление, където са разписани правомощията на председателя по отношение на политиката за повторно използване на информацията от обществения сектор в отворен машиночетим формат. И в наредбата, която е към ЗЕО, т.е. към Закона за електронно управление, основният закон, в който са разписани всички дейности по отношение на отворените данни, това е Закона за достъп до обществена информация. И тук ще ви спомена нещо, което е много интересно и ключово. Един от малкото закони, в които имаме две компетентни отговорни институции. От една страна по отношение на достъпа за информация, това е отново Министерски съвет с дирекция модернизация на държавната администрация. И от друга страна, по отношение на повторно използване на информацията от обществения сектор, това е Държавна агенция електронно управление. И просто го споменавам, тъй като много често и граждани, и обществото като цяло изпитват определени затруднения към кого да се обърнат. Когато говорим за достъп за информация, имаме платформа за достъп до обществена информация, където се публикуват всички онези заявления, които са постъпили от граждани във връзка с това да бъде предоставен достъп до определена информация. Когато става дума за повторното използване на информацията от обществения сектор, тогава имаме друг инструмент и това е портала за отворени данни, който е централизираната система, платформа, поддържана от Държавна агенция електронно управление, където се публикуват отворените данни към момента от всичките организации. Направено е по такъв начин, че да има възможност и граждани, и бизнес да публикуват данни, включително и нали, най-вече всъщност, и организациите от обществения сектор. Като в организации от обществения сектор включваме и публичните предприятия. Тези, които са с над 50% държавно участие или пък в органите им за управление участват също така представители от държавни структури и така нататък.
Така че това са един доста голям диапазон от данни и всъщност за да улесним целият процес и да не се налага гражданите да търсят на място и да се ориентират коя организация какви данни предоставя, реално могат да го направят просто на едно единствено централизирано място. Основното, което мога да кажа по отношение на политиката за данни като цяло, тъй като много често ще акцентирам само на една много малка част, а именно отворените данни, бих казала, че към момента върви отново към едно окрупняване на дейностите и се поставят едни определени цели, които засягат по един или по друг начин не само данните от обществения сектор или на тези данни, които са получени с публично финансиране, било европейско, било национално. Също така имат определено отношение към данните от частния сектор, както и тези от научно-изследователските институти. Така че все повече и повече се получава едно преплитане и се търси взаимовръзката между отделните документи, между отделните платформи, тъй като стана ясно, че твърде много време се разпокъсва всяка една дейност и става все по-трудно да се направи контрол или да се преизползва всичко това, което е налично към момента. Това, което мога да кажа като основна цел, в която са съсредоточени всичките дейности на Европейската комисия по отношение на отворени данни, е именно втората стратегическа цел – единен европейски пазар. Също така имаме още 5 такива цели, които са извън тази, която е за единния цифров пазар и касаят различни аспекти на европейската политика. Един от основните документи, на който бих искала да се спра, защото все по-често започваме да го споменаваме и да го прилагаме и в нашите стратегически документи, той ще бъде в основата на всичко, което към момента ще работим по отношение на данни, това е Европейската стратегия за данни. Какво я прави по-специална? Това, че към момента се откри основния недостатък на публикуваните данни към момента. Какъв е той? Всички данни имат различна структура. Всички данни имат различна използваемост. Към някои от данните, които са създадени, има много голям интерес, защото могат да се използват за направата на най-различни приложения, услуги, да се създават нови работни места и към тях има интерес от голям кръг потребители. Има, разбира се, и други такива, които са интересни, но за много по-тясна общност и следователно те, поради своята специфика, когато трябва да бъдат избрани, да се отворят примерно с приоритет, защото може би знаете за регистровата реформа. Стана ясно, че в държавната администрация имаше такъв проект преди няколко години. Има над 17 000 регистъра. Някои от които са въз основа на нормативни документи създадени, други са помощни от самата държавна администрация във връзка с нейни допълнителни функции, които има или пък са подпомагащи дейността им и следователно не са базирани на нормативно основание. Ако трябва да отворим всичките тези регистри и да обработим всичките тези данни, това няма как да стане в рамките на един много кратък период. Следователно трябва да има някакви критерии за приоритизация. И за това самата Европейска комисия, защото ние имаме такъв проблем на национално ниво по отношение на данните, които са ни от централна администрация, местна администрация и всичко останало, което имаме като териториални звена, защото те също имат данни, независимо колко по-малки са. Те са обаче в интерес на определени области и общини в страната, тъй като не трябва да забравяме, че София, макар и голям град, той не е България. И да кажем, тези колеги или пък граждани, които се намират на територията на определена по-малка община, примерно Враца, биха искали да получат информация за училищата там, за детските градини, за престъпност и така нататък, точно в този регион. И за тях интерес не би бил толкова голям по отношение на същата тази информация на територията на столицата. И за да може това нещо да се случи, какво са направили от Европейската комисия? За да може данните, които са от всички държави, да бъдат оперативно съвместими, с подобна структура, с подобна стандартизация, е необходимо да бъдат подбрани по определените критерии и да се отсеят тези от тях, които са високостойностни.
Същевременно се полагат и определени усилия за улесняване на прехода на данните между секторите, между държавите, чисто трансгранично, тъй като това е ключово, когато искаме да направим определени проекти или да направим международни инициативи. Нас същите тези данни ни касаят и в рамките на страната, когато трябва да съпоставим различни части от нея. И данните, които са, например, от община Пловдив, да са съвместими с тези, които са от община, примерно, София. Защото много често установяваме, че едни и същи данни от едни и същи регистри реално имат много различна структура. И едно от нещата, които липсва, за да могат да се свържат тези данни, да бъдат лесно откриваеми, това е и уникалния идентификатор. Като прибавим всички тези пречки, реално установяваме, че трябва да има документ, който да определя основната рамка и който да дава насоката, в която да се движим и всички останали. Също така, този документ предостави основните правила за използване на тези данни. И те трябва да са ясни и да предоставят информация за тяхното управление с механизмите им. Като, разбира се, тук ключов момент, когато си говорим за отворени данни, за свободно достъпни данни, е да бъде изключена онази част от информацията, която съдържа лични данни или такива, които са изключени под формата на определен закон. Това, което още мога да кажа, има едни 4 стълба, които са в тази стратегия и към момента това, което е, може би, най-актуалното, е именно междусекторното управление на рамката за достъпа и използването на данни. Така че това е и в посоката, в която работим към момента. Другото нещо, което е важно, комисията взе решение за създаване на общо европейски пространства за данни. Точно в тези общо европейски пространства за данни, които са 9 част от тази стратегия, се припокриват до някъде с онази част от високостойностните данни, които са пък част от директивата. Припокриват се, но както може би виждате, надявам се, че виждате на слайда, има и определени разлики. Категориите, които са определени като такива с висока стойност, тъй като за обществото се установи, и то говорим в международен мащаб, изключително важни са, например, геопространствените данни. Тези, които са свързани с наблюдение на земята и околната среда. Също така метеорологичните данни, статистиката, дружества и собственост на дружествата. И последната категория, това е мобилност. Всъщност последната категория е и най-така дискутираната, срещна най-много затруднения по отношение на избор на това точно кои данни, като набори, т.е. като определени бази данни, да се включат в тези категории. И когато се излезне новият акт, защото ще има един такъв изпълнителен акт в рамките на една година, всички държави ще трябва да публикуват определен набор от данни трансгранично с еднакви правила. Тези данни ще трябва да бъдат достъпни безплатно, да са свободни, да могат да се теглят под формата на масиви, ако удобно, да има API към тях и изобщо няколко такива изисквания, които реално позволяват тези данни да се използват от най-различни, да кажем, проекти, инициативи и прочее. Също така имаме и тези 9 общоевропейски пространства с едно допълнително, което към момента съществува, именно Европейски облак за открита наука. Точно там пък попадат и научно-изследователските данни. Следователно виждате, че обвръзката става все по-голяма и по-голяма. Това изисква работа от страна на различните организации, изисква включване на компетентни лица, граждани, активисти, които имат опит за работа с данни и съответно могат да подпомогнат целият този процес по структуриране, по обработка, за да може веднъж създаден продукт да не се налага всеки път да се дообработва от всеки един, който желае да ги ползва. Знаете, може би, ако сте работили под формата на различни инициативи, които са било за проучване, като студенти или във връзка с часове, които са преподавателски или по някаква друга линия, колко време отнема едни данни, които на пръв поглед изглеждат достъпни, да се преработят и да могат да се използват. Разбира се, ключовото е тези данни като за начало да са машинно четими. И след което, разбира се, да отговарят на стандартизацията. Това, което искам в момента да кажа, е няколко думи за акта за управление на данни. Това е един от новите документи.
Той към момента ще засегне дейността в няколко посоки по отношение на данни. Пак казвам, тук касае тази част от информацията, която е собственост на трети страни, т.е. не е на правителствен сектор. И изисква малко по-сложни договорки, защото тук касаем вече търговска тайна, статистическа тайна, такава, която е свързана с държавна тайна и така нататък. И всичко това трябва да бъде изключено по един много прецизен начин и да остане все пак онази част от информацията, която е публична и може да се достъпи без по някакъв начин да накърнява сигурността или пък критичната инфраструктура. Като, разбира се, не бива да накърнява и правата на гражданите, като се предоставя информация, която позволява те да бъдат идентифицирани, къде се намират или за какво реално са събирани техните данни. Но това, което е най-важното и ще бъде най-трудното, как да се ангажират точно тези частни организации, трети страни, да предоставят своята информация. Много често те реално имат печалба, тъй като са било дружества, било бизнес организации, които трябва да генерират приходи от събирането, обработването на данните или пък предоставянето им под формата на услуги. Това, което остана да маркираме, са основните закони и наредби по отношение на политиката за отворени данни. Само съм ги хвърлила така набързо. Това, което искам да кажа, е, че Закона за достъп до обществена информация предоставя основния механизъм за работа с данните. И там могат да се видят конкретно правомощията, които има DILO, изискванията, които трябва да изпълнят всичките организации от обществения сектор. И тук едно от основните изисквания в закона буди често неразбиране, тъй като е казано, че всяка една организация от обществения сектор следва да публикува данните си в отворен машиночетим формат, ако по някаква причина те не трябва да бъдат изключени, тъй като са част от специален закон. И това, което се налага регулярно, ние служителите от DILO, да упоменаваме на колегите, че не е необходимо конкретно с решение, например, на Министерския съвет, където избираме определени приоритетни данни, които да бъдат публикувани в рамките на конкретната година и само тези данни да бъдат отворени, а напротив, всяка една организация, след като си има вече назначени длъжностни лица, което се направи с една редакция на наредбата за стандартните условия за публикуване на информацията в отворен машиночетим формат, че се определиха тогава длъжностни лица от всяка една организация, които да са администратори на профил, но техните функции се разшириха и в посока на това, те също така да могат да идентифицират данни, защото един от основните проблеми, които открихме, е, че самата организация не познава дейността си и данните си. Много често се обръщат към нас за съдействие и казват, бихте ли ни казали всъщност ние какви данни имаме и какво трябва да публикуваме и можете ли да ни кажете коя част от тези данни примерно трябва да изключим? Което, разбира се, затруднява процеса. Съгласете се, че имаме хиляди организации в страната, дори към момента да работим с под 600 и то работим регулярно с тях. Това е една много тежка комуникация и се изискват непрекъснато обучения, непрекъснато справки, подпомагане, за да може тези колеги да навлязат в тази работа, да придобият увереност и да започнат да изпълняват задълженията си. Тази клауза, в която се казва, че всяка организация следва да публикува данните си безплатно в машиночетим формат на портала за отворени данни, реално среща най-голямото неразбиране. И затова я маркирам като много важна. И тук това, което помага, е когато вие, гражданите, имате желание да получите определени данни, можете да подадете такива заявки на портала за отворени данни или на имейла, който е OpenData, eGovBG, на портала за отворени данни, след малко ще ви го покажа. И реално по този начин може да се публикуват някои от тях с приоритет. По отношение на това как се е променяло законодателството във времето, първоначално се заговори за повторно използване на информацията от обществения сектор през 2003 година. Но при нас тази тема придоби актуалност едва през 2007 година с присъединяването ни към Европейския съюз. Следователно тогава се наложи да въведем
директивата, която от 2003 година, след което се направиха определени насоки, които касаеха и таксуване и така нататък. После директивата беше преразгледана през 2013 година с оглед хармонизация на всички тези изисквания, които са, тъй като се установи, че едни държави се движат по-напред, по-бързо, те имат култура за предоставяне на данни, за публикуване на информация, докато при други това се оказа, че е изключително трудно. Много от тях нямаха платформа, на която да се публикуват данни. И това, което мога да спомена, отново такива активисти като вас от Общество БГ ни предоставиха един демонстрационен портал през 2014 година, който беше и първият припознат като такъв портал за отворени данни, тъй като до този момент в държавата нямахме такава платформа, на която да се публикуват тези данни. Това беше първата стъпка към получаването на такъв инструмент и започването на изпълнението практическо на тези задължения, които има страната по отношение на публикуване на данните. Реално първият такъв портал, който се създаде, вече е изцяло с средства на държава и по отговарящ на определени изисквания, се случи през 2019 година. Реално от тогава служители на DAEL приеха неговото администриране и започнаха да изпълняват така доста по-цялостно политиката по отношение на отворените данни. Към момента директивата беше променена през 2019 година, като се разшири обхвата и тогава попаднаха и научно-изследователските данни, както и тези, които касаят публични предприятия. Наблегна се на наборите от данни с висока стойност, както и тези 6 категории с високоприоритетни данни. И тогава се заговори за този списък, който ще излезе под формата на акт за изпълнение, където ще има точно указани данни с структура, формат, определени изисквания, на които трябва да отговарят те. В момента Закона за достъп до обществена информация предстои да бъде така, да се довърши междуведомственото съгласуване и реално да се приеме от новото правителство в един момент, тъй като срокът за транспониране е до тази година, 2021. Когато си говорим за администрацията, това, което ми прави впечатление, че много често няма яснота какво се прави. Бих казала, че преди да постъпя в държавната администрация, така съм се чудила какво ли правят по цял ден тези служители и каква има основната роля. Когато навлязох в процеса, установих, че много от дейностите остават невидими за потребителите. И за всички граждани, за бизнес и така нататък. Това, което забелязах, една от основните задачи е да имаме стратегически документи. Тоест, за функционирането на всяка една политика е необходимо да имат стратегия, където да има стратегически цели, разписани на ниво оперативни цели всяка година, да има мерки и най-важното, разбира се, резултати, които да се измерват с определени индикатори. Политиката за отворени данни реално има наблюдение на европейско ниво, което означава, че имаме едни ясни критерии, на които трябва да се отговаря и там не можем да си измислим нещо или пък по някакъв начин да пригодим по-различни критерии. Разбира се, бихме могли да направим нещо като допълнително оценяване на местно ниво, но при всички положения водещи си остават тези, които са международните изисквания. Има законодателни дейности, които са свързани с изменения на закони, на наредби, създаване на много допълнителни документи, които не са точно законови, но все пак подпомагат дейността, като вътрешни правила, инструкции и така нататък. Технически указания, например. Имаме също така и инструменти, които изискват техническа подкрепа и администриране от страна на служителите. Към момента става дума за портала за отворени данни, като разбира се в обхвата на нашия отдел данни, тъй като има такъв в Държавна агенция електронно управление, попадат освен отворените и пространствените данни. Има, разбира се, и такъв портал, национален портал отскоро за пространствени данни. Има дейности, които са свързани с комуникацията и то бих казала ежедневна, тъй като сме оставили публично телефоните си на всичките администратори, които сме трима на портала. И регулярно имаме редица запитвания, както подпомагаме граждани как да ползват данни, как да ги визуализират, какво да направят,
по какъв начин да си подадат заявките, съответно самите организации, оказваме им подкрепа по отношение на дефиниране на данни, на структуриране на данни. Една от основните ни глобални задачи към момента и като първа стъпка от гледна точка на унификация на данните, което всъщност е и най-голямото предизвикателство, към момента работим с басейнови дирекции, които са 4 в страната и се опитваме да уеднаквим техните данни. Бих казала, че това е нещо, което е изключително трудоемко. В рамките на около 13 на техни регистъра работим няколко месеца, за да може това да се случи. Разбира се, това трябва да се приложи по отношение на всички, примерно, регионални управления по образованието, РИОСВ-та и така нататък, както разбира се и по отношение на данните на общини. Досещате се, че това е изключително много работа. А искам да ви кажа, че екипът, който работи по отношение на цялата тази дейност в частта отворени данни, представлява двама служители на пълно работно време, плюс един началник и двама колеги, които подпомагат дейността по някой час в рамките на годината, когато има определени задачи към тях. Така че, когато забележите, че има определено забавяне, това не е защото някой не може или не иска да свърши нещо, много често има сигнали. Забелязахте ли, че еди кое си не работи? Да, забелязахме, сигнализирали сме, но това, което е важно да се знае, да, е реално администратор на портала за отворени данни, но данните са собственост на администрациите. Когато няма публикувани данни от страна на администрацията, ние можем само да сигнализираме, че към момента тези данни не са публикувани или да потърсим технически проблем, ако по някаква причина работоспособността към портала към момента не функционира правилно. Също така се занимаваме и с обучение. Когато искаме да работим с някой и има нови дейности, които са, необходимо е да се създадат редица обучения и съответно да се подпомогне на всичките колеги да знаят как да си публикуват данни и какви са техните изисквания. По отношение на координация, всичките тези служители към момента около 600 администрации изискват регулярна комуникация. Разбира се, целта е да се създаде и един такъв форум. От миналата година се опитваме да го реализираме, но и това е ресурс, за да може да общуваме точно с всички вас, за да черпим идеи и да имаме регулярно инициативи. Понякога има такива възможности под формата на конкурси от страна на Европейска комисия, но ние не можем да ги поемем и следва да ги пренасочим към някой, който има интерес да работи по темата. И остават най-забавните контролните функции. Това е нещото, което най-трудно прилага администрацията, тъй като контрол е така една доста трудоемка дейност за направата на една проверка. Много често се отнемат около 28 дни. Реално има около 100 такива планирани в рамките на годината по различни закони. В DAEL имаме закон за електронно управление, закон за киберсигурност, закон за пространствени данни, закон за достъп до обществена информация и така нататък. Практическите механизми, вече ви споменах, това са различните портали. Това, което мога да кажа, по отношение на Европейския портал за данни, имаше 5-6 такива портала във времето, които касаеха различни дейности на комисията, обединиха ги в един, това е този. Тук се публикуват данните, метаданните, има информация по отношение на това до каква степен те отговарят или не. Това е порталът за отворени данни, това е неговия изглед и там също имаме данните, които са от гледна точка на организациите в страната. Не е необходимо да има регистрация, за да се наблюдава съдържанието, да се направи справка или да се свалят данни. Това, за което е необходимо да има регистрация, е само единствено, когато някой има правата за публикуване на тези данни. Тоест, единствено и само, за да се гарантира достоверност, т.е. че не всеки може да публикува информация просто така, защото е решил и да реално да не се знае кой е първоисточника и собственика на тази информация, имаме регистрация. И там се изисква определена заповед от ръководителя. Просто за информация ви показвам новия портал, който е за пространствени данни, тъй като това също е едно голямо постижение, доста време се забавихме. Това, което е от значение, правим опит да поддържаме различни социални мрежи и в Facebook, и в Twitter, и в LinkedIn, и в YouTube. Разбира се, пак казвам, екипа е същия. Опитваме се да така въвеждаме ново съдържание, но не винаги ни се получава. Нещо, което към момента въведохме, използваме Slack, за да можем да си да обменяме информация, да можем да си облекчим процеси, чисто ние като администратори. Разбира се, те първа сме го въвели, но всеки пак е постижение. Това, което искам да покажа, е една елементарна визуализация, може би за повечето от вас с табло, но това, което на нас ни харесва е, че въпреки, че нямаме много инструменти, с които да
визуализираме данни, да обработваме или пък да правим анализ, реално все пак имаме нещо, с което да работим. Тъй като освен самия портал, т.е. в тази политика, в рамките на около 10 години, освен средствата за създаването на портала, освен средствата за поддържането на този портал, както казах през 2019 година, имаме покупката само на този инструмент и средствата за заплати. Така че когато някой реши да погледне тази дейност, може би е хубаво да има предвид и този факт. Следващото, което искам да ви кажа, са какви са нашите възможности за сътрудничество. Ами, бихме могли да създадем една общност, разбира се, това отново ще бъде моя задача, но тези, които желаят, накрая могат да погледнат имейла и да ми изпратят една заявка, че имат интерес. Моля, нека само да укажат с какво могат да са полезни и в каква сфера са техните компетенции, за да мога по-точно да ги насоча. Можем да предоставим информация за партньорство, съвместни инициативи. Това, което направихме тази година, успяхме да подпишем едно споразумение с Софийския университет и Института Гейт. Работим в тази посока да привлечем доста дейни граждани, които се занимават с определени сайтове или платформи. В това число забелязахме, че са много активни. Дори определени родители, както мога да спомена Дани Бон като сайт, с доста актуална информация за образование и много други, може да се обсъждат и различни предложения, т.е. ако от ваша страна има някакви инициативи, бихме могли също така да ги обсъдим, да се подават сигнали. И това, което мога да кажа, е реално другата възможност, която е да се използват тези данни. Всичко е чудесно, че сме го публикували, обаче използваемостта ни на тези данни е изключително слаба към момента. Хубаво е да могат да се правят все повече продукти с тях и все повече услуги да се генерират. По отношение на нашите основни предизвикателства, искам да ви кажа, че когато говорим за публични предприятия, именно за търговски дружества, тъй като при тях има и определена конкуренция с бизнес организации, малко трудно получаваме тези данни и това е едно голямо предизвикателство. По отношение на координацията, тъй като това са изключително много и то даже бих казала разнообразни групи, дейности, инициативи от една страна за тези, които са с висока стойност, от друга страна тези, които са за национални европейските портали, от трета страна за самите данни, от четвърта страна, да кажем, тези, които касаят законодателни инициативи и прочее. И накрая отново опираме до контрола, който също е ключов, за да може да се изпълнява тази дейност. И имаме определени предизвикателства, те са свързани най-вече с стандартизацията и, да кажем, наследените съществуващите системи. Защото, въпреки че имаме обновяване на част от тях от 2016 година, все още не всичките от тях поддържат връзка с портала за отворени данни. Не ни остана много време за дискусия, за мое най-голямо съжаление. Аз обичам да говоря явно повече. Това бяха контактите за тези от вас, които желаят. Оставам на разположение по всяко време. Винаги съм открита за диалог. На портала за отворени данни в секция контакти са публикувани и контактите на членовете от екипа. Благодаря ви. Аплодисменти за Рени. Аз мисля, че все пак имаме 2-3 или 4 минути, така че който желае може да използва микрофона, който е в публиката, за да зададе въпрос. На мене ми се образуваха поне 10 въпроса, но ще дам възможност преди това на аудиторията. Или може би докато някой все пак събере сила. Ето имаме един въпрос, който задава. Ще помоля само да се представите и въпроса. Аз съм Георги Симеонов. Искам да ви попитам, малко по-близо. Другите държавни платформи за отворени данни, вашата интеграция, примерно има НАЦИТ, Национален център за документална обработка, има Национален статистически институт. По принцип на едно място имате ли такава система или някакъв протокол за събиране на данните? Или по принцип каква е идеята на вашата агенция? Да е централизирана като шапка върху другите институции или независимо да работите паралелно? Благодаря ви. Ще се опитам да дам максимално точен отговор на този въпрос. Всъщност, тъй като маркирахте конкретно статистическите данни, те са в обхвата на, естествено, НСИ и имаме европейска статистика, където също нещата са изключително ясни. Те си имат определена структура и тя е типична за статистическите данни. Когато говорим, веднага правя една препратка, за да бъда изчерпателна в отговора, за, например, други данни, които са ми познати, именно геопространствените, там си има относително подобна стандартизация, но все пак по-различна.
тъй като вече става дума за DCAT Application каталог, който е реално задаващ структурата на метаданните, но те са специално отново за пространствена информация. Това, което трябва да приложим, наблягам, трябва да приложим, е точно този DCAT Application каталог, където са описани категории, структури, задължителни елементи, препоръчителни и така нататък. И реално спазвайки тази структура с тези изисквания формати, реално накрая ще се получи една съвместимост. И това е изискването всичките европейски институции, в това число, да кажем, нали, и портали, да предоставят данни по този начин. Доста труден процес е. Към момента на портала за отворени данни не е вграден точно този инструмент, за да може да се направи такъв тип стандартизация на метаданните и следователно е много по-трудно нашите данни да бъдат разпознати. Затова и ако погледнете на Европейския портал за данни, има един инструмент за измерване на метаданните, качеството на метаданните, реално се получава, че нашите данни не са видими. Това, което имахме преди в предишната платформа, тъй като тя беше на скана, тази е на PHP, тогава имахме една по-висока съвместимост, защото се използваха стандартните библиотеки, а те тогава се използваха и от Франция, и от Англия, и така нататък. Сега този път се избра да се премине към друг тип платформа, която, за съжаление, изисква повече познания, дообработка и не беше предвидено да се въведе този каталог за съвместимост на данните. И реално предстои надграждане в определен момент. Но пак не може да се направи за всички данни. Това, което държа да кажа, те ще бъдат специални по категории, даже понякога по видове. Благодаря. Валентин Русалийски. Въпросът ми е свързан с една друга част на администрацията. Вие в държавната вършите страшно много неща, но има една страшно голяма част, която се нарича общински администрации, където се харчат невъобразими, включително европейски пари за проекти, които са на парче и от гледна точка на това, което ни говорите за сега, там ще стане, за да се направят да са в един поток нещата, дори само градския транспорт да вземем, нещата са ужас. Ще се прострели вашата дейност по-надолу от държавната и към общинските? Планът е такъв. Усилията са, както казах, огромни. В момента работим само с 4 басейнови дирекции. Работата отнема няколко месеца паралелно с останалите дейности. За да може да се постигне унификация на тези данни, за да може да се постигне обща структура и използваемост и това, което е тези данни да могат лесно да се вземат, да се съпоставят и да се използват в различните приложения, се изисква много работа, човеко-часове. Точно тук ще е полезно и включването на всеки един, който желае да подпомогне този процес, има необходимите, примерно, знания, инструменти и прочие, тъй като при нас се налага да отделим време извън приоритетните дейности, защото има такива, които пристигат към момента с, да кажем, по-висок приоритет и е необходимо да се прекъсне всичко останало, за да бъдат извършени те. Да, идеята е да се обхванат. Ние не можем да наложим на всички как точно да го приложат или какво точно да направят с, примерно, проектите си като цяло, но това, което можем да направим и вече го правим, е новите проекти, които са новите информационни системи и регистри, примерно да имат връзка с портала за отворени данни, т.е. да има една такава интеграция, включително, нали, чрез API, да може данните все пак в един момент да се актуализират и динамично, и да се пренебрегне и точно този момент с ръчното въвеждане, т.е. да се намалят човекочасовете, както и с портала за пространствени данни. И сега всъщност това е посоката, в която работим. А когато говорим за самите данни като такива, вече ще се избере коя част от данните във всяка една система ще бъдат достъпени и ще се публикуват публично на портала за отворени данни. Правят се в момента такива и има такива решения към момента, но те са единици. Тоест, все още виждаме трудност от страна на администрациите да предприемат такива действия. Реално тук трябва да го направите вие, ако вие сте изобщо изпълнители, примерно по проекти. Да кажем, самата община ще бъде възложител или пък която и да е друга администрация. Това е начинът, по който можем да решим въпроса.
още един въпрос, още два, което е чудесно. Така че мисля, че може да ги приемем. Това са важни неща за всички. Много ще се радвам. Значими добре, са. Много ти благодаря за изчерпателните отговори, наистина. Добре? Теодор Катранджиев, то не е чак въпрос, а просто общо взето всички знаем, че е доста зле и чест ви прави, че изобщо сте тук и че правите нещо. Така че аз ви поздравявам и пожелавам повече прозрачност и с по-малко думи повече да казвате. Благодаря ви Теодор. Много. И един още коментар от публиката. Милен Христов, прост програмист. Значи аз имам следния въпрос. Понеже поради малко затъкнаха въпроса с общините и как предавате данни с общините. Не можете ли да използвате нещо на схема ORG, примерно, и да ги задължите те да използват абсолютно същата схема при предаването на данните? И това е начин, според мен, по който могат да се организират, да кажем, обществени поръчки или whatever, т.е. ние да го имаме. Ще ви дам пример. Малко по-близо до микрофона, да. В Европейския съвет има едно API, което чисто и просто ни дава всички проекти, с всички участвания, с всички изисквания. Тоест, вие не можете ли да го направите от общо достъпно това? Разбирам ви, благодаря. Това, което мога да кажа е следното. Запознати сме, че трябва да се работи в тази посока. Защо обаче не можем да го направим? Това, което основно ни затруднява, е, че данните са прекалено много. Не може да се направи една обща схема, по която да се работи за всички видове данни. Много често се установява, че за всеки регистър, за всяка една система, ние правим по-специфична схема. Да не говорим, че когато става дума за отделните категории, дали ще бъдат мобилност в случая, или статистика и така нататък, се изисква да се направи отделно. Ако, тук идва въпросът следния. Ако някой може да предложи такъв вариант, може да отдели примерно някакво време и да предостави основните насоки, ние сме готови да ги разучим, да погледнем как става и да се опитаме да го приложим и по този начин ще създадем съответните правила и инструкции. Така че да, ето това е имейла. Просто дайте индикация и каквото можем ще направим. Нашите знания и възможности към момента са до тук. Но ако ви имате нещо повече и желание, давайте. Благодаря, Рени, за този изчерпателен отговор. Използвам привилегията да съм на сцена тук при тебе, за да задам и аз един въпрос. Преди известно време се опитвах да намеря някакви данни, които да работим с студентите в Софийския университет и разглежда какво има на този портал за отворени данни. Това, което ми направи впечатление, е, че там отворените данни се публикуват много често като някаква справка в текстови вид, която нали, не е анотирана и за нас е почти невъзможно ние по електронен начин да ги обработваме, просто защото трябва да знаем точно на коя позиция какъв е текста. Нали. Това бяха чисто текстови репорти, да го нарека. А от друга страна, мои познати често са ме питали как да достъпят пространствени данни, най-често свързано с кадастъра, защото им трябва за някакви цели. И аз им казвам, там има едни агенции, които ги публикуват и те казват, но те публикуват картинки. И всъщност тук стигаме до някакъв такъв казус, че когато понякога се обърнем към някои от тия ведомства, те казват, да бе, там са данните, ама те са приемали картинки и всъщност стигаме до едно лошо разбиране за отворени данни. Значи резултатната карта, която се получава, която е една картинка, това, че може да я видим и да я сложим в презентация, ня прави ползваема и изходните данни, които са пространствените данни, всъщност те не са достъпни. Как е възможно да се справим? Какво правим в този случай, нали, като изследователи или изобщо хора, които се занимават с данни? Последен въпрос е това и след това ще продължим дискусията надолу, но мисля, че е нещо важно. Добре, разбира се. Само искам да попитам, сигурен ли си, че тези данни ги намираш на портала за отворени данни или ги търсиш някъде другаде? Да. На този портал разглеждах доста източници, бяха тъхата файлове, които нямат структура, т.е. не говоря за XML или JSON или CSV, буквално текстови файлове, а за другото става дума за порталите, които публикуват пространствена информация, конкретно за София, другите градове. Знам, че Габрово има нещо, което е направено. Изобщо да. Не бих могъл дори да кажа, че съществуват такива регистри. Така че знам, че там има такава трудност и някъде се губи комуникацията между ведомството, но вероятно ви имате по-добър поглед защо става така и какво може да се направи всъщност по-скоро. Веднага ще ви кажа какво сме забелязали и защо е такава ситуацията. След като съществуваше предходния демонстрационен портал за отворени данни, там имаше възможност да се публикува всякакъв тип информация, включително се приемаха PDF-и, картинки и прочее.
тъй като се преработи заданието и се въведе изискване да бъдат само в отворен машиночетим формат, се оказа, че голяма част от съществуващите на предишния портал данни реално бяха директно мигрирани и оттам се получиха голяма част от грешките. Тоест, визуализацията беше неправилна, кодировката беше неправилна, самите данни реално се оказаха неизползваеми или пък имаме записи на такива данни, че съществуват, а вътре няма самия ресурс. Какво започнахме да правим? Ами, наложи се да се въведе една допълнителна стъпка, която се нарича одобряване на данните. И от една определена дата, именно 17 септември 2020 година, започнахме да правим едно одобряване на тези данни от страна на всеки един служител, който е администратор на профил, в конкретната организация минава на одобрение през нас. Разбира се, на ден имаме много такива данни. Това вече води пък до друг един проблем, забавянето на публикуването на тази информация. Споменах ви какъв ни е работния капацитет. Но това, което пък имаме като резултат е, че тези данни реално са проверени. Няма вече такива в, как да кажа, в една колона да имаме цялата информация, реално всичко останало да е празно, или пък да имаме ресурса, в който да няма информация, или да липсват метаданни в заглавни полета и така нататък. Следователно, работим в тази посока, но не можем да изчистим цялата публикувана информация към момента, а от един определен момент нататък тези данни са в този формат. Следващото, което реално сме установили по отношение на геопространствените данни, тъй като и тази политика е при нас, на портала за отворени данни, незнайно по каква причина, не е възможно да се публикуват геопространствени данни в отворен формат. Тоест, това нещо е излязло от техническото задание поради определени, да кажем, пречки, които има към момента. Държа да упомена, че когато е правено заданието, реално тогава колегите от администрация на Министерския съвет са били възложители. Все още не беше създадена Държавна агенция електронно управление, като повечето неща забавиха се във времето. В един момент това беше прехвърлено. Вероятно са се появили и новите изисквания, които са, и това не е фигурирало в заданието. Как ще се реши обаче към настоящия момент този казус, след като сме го установили, че е необходимо да има такива публикувани данни? В момента се разработва допълнително нов портал, в който ще има и тази функция. Реално отворените геопространствени данни ще се намират на него. Кога се очаква той да е готов? Не мога да дам точна информация. Това, което зная в момента е, че националният портал за пространствени данни е от около, може би, мисля, че от август месец реално е пуснат в експлоатация и трябва да видя според неговото задание какво е, но предполагам, че към момента се работи и през следващата година очаквам, но не смея да се ангажирам с нищо конкретно. Виждате, че в държавната администрация имаме забавяне. Добре, така, ами е. Благодаря. Бих казал това смело включване, Рени, за това, че прие поканата от страна на OpenFest да участваш в едно такъв формат, който е много необичайен. Ние все пак сме на открито, заедно с посетителите, които избраха да се включат за тази дискусия. Аз си направих една ментална бележка, че може би за до година директно трябва да организираме дискусии, които да започнат като такива още от първия слайд. Но въпреки това тази информация беше много ценна и най-ценното, че все пак е ясно към кого може да се обърнем и се надявам този диалог да продължи. Затова сега приключваме с твоето участие. Още веднъж благодаря. А който има интерес, ние на Speakers Corner в буквално онзи край на заведението, който е отдясно на бара, ще можем да продължим дискусията и може би да изпием по някоя студена напитка. Още веднъж благодаря и благодаря на всички, които се включиха. Благодаря на всички. Оценявам това, че ни посрещнахте отворено, открито. Надявам се наистина да продължим взаимоотношения. Много разчитам на това и това е причината днес да съм при вас, тъй като смятам, че с общи усилия резултатите ни ще бъдат много по-добри. До скоро!